Искахме сигурен и надежден воден транспорт. Днес информационни центрове управляват корабите от Северно до Черно море. С помощта на Европейския съюз се инвестират милиони евро в речна и морска безопасност. Извършва се постоянно наблюдение в българските води на Черно море. Съхраняват се традициите, за да се запази доверието в българското корабоплаване. Бъдещето идва днес. Оперативна програма «Транспорт».